Здравейте, човечета! Последните ни секунди от тази година. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Честита нова година! Честита! Айде! Нали това целех? Айде! Честита година! Честита нова година! Стефчо, по-леко да не разсипеш като време. Аз съм. Те сипи на мен и тогава. Полека, Стефчо, полека. Айде! Здраве, здраве. Пирина, пламенеро. Айде да танцуваме гръцкото хоро. На здраве! Здраве. Супер, бе. Газирах по студено, сладко. Много хубаво, обаче много. Бил Стефчо. Твоята прелеста нямат край. Много хубаво. Не си ви здрав. Да сме живи здрави, детете. Айде, мамо. Напихме се. И да си жив и здрав. Миличък, по-малко да си шумен. Айде, са не пред камерата. По-малко да си шумен. Устата е така да си. Да. И ти също да си по-малко шумен. Много си шумен. Томи, честита нова година, Томи! Не съм очумен от София. Томи, честита нова Не съм година! очумен от София. Не съм чумен от София. Томи, честита нова година! Стефчо, ги плащаме сега. Стави пилето. Аз съм малко. Само честитя, какво? Който ще излиза навън и ще облича дрехи, Аз! ще палиме берга. Довиждане! И 2016 настъпи. Довиждане! Човечета! Адиос! Той якото ще облича, нали?